Дениса! Дениса в реката! И с брат си варварите, двамата варвари. Спасяват чехлата. Как ли само? Ама виж как ли реве? Дай бе. Дай, дръжам ме! Той ще обуя. Смъртта на Дениса. Панелката му виж мокра. Чак го бъде. Пенко, майка трябва Трябва да пратим да дебоксирам. Семко снимай. О, подай Дениса, подай Дениса. Тръгни. Сега идвам да се събаря. Айде. Умей го добре. Той си стана Дениса празнята. Кой направи? Покажи брат, покажи брат. Кой направи? Хвърля към Дениса на пръста. Айде, момчета, гледам се! Ай, гледай ме! Елайте тук е близко влез. Бъде! О, виж как опува, чумовете на гастите. Направо като това. Тъп се. Айде, резко тръгна морето. Опа! Ао, това силе са на мокрини, бе. Имаш ли го? Да. Снимай, Ники, снимай! Пенко, Денис, баща ви